Здравейте! Днес ще се спрем на темата имат ли значение търговците за предприемачите. Могат ли търговците да помогнат за подобряването на света? Въпреки че този въпрос може да изглежда обширен и неразбираем, едно проучване на Journal of Marketing предлага друго решение. Проучвайки критичен, но до голяма степен нерешен изследователски въпрос, екипът предлага на маркетолозите да помогнат на предприемачите в нововъзникващите пазари да развият бизнеса си. А процъфтяващите предприемачи на тези пазари могат след това да подобрят живота, да поддържат поминъка, да повишат цялостния стандарт на живот и да укрепят обществата. Предприемачите са повсеместни на нововъзникващите пазари. През 2010 година повече от 31% от възрастното население в Уганда, според това проучване, започва бизнес и управлява бизнес на по-малко от 4 години. Много предприемачи от нововъзникващите пазари обаче се борят да свързват двата края и темповете на растеж на фирмите им са ниски, което задушава положителното въздействие, което биха могли да имат върху обществото. Както двама автори, Бенерджи и Дуфло, през 2011 година твърдят, ниските темпове на растеж изглеждат са резултат от това, че повечето бизнеси са напълно неидентифицирани и не успяват да привлекат интереса на клиентите. Маркетингът помага на фирмите да се диференцират, като се опитва да отговори на въпроса защо клиентът трябва да купува от фирмата, а не другата. По този начин ние проучваме дали предприемачите на нововъзникващите пазари могат да се възползват от помощта на търговците. За да тестваме ефекта на търговците върху предприемачите на нововъзникващите пазари, е проведен рандомизиран, контролиран полеви експеримент с 930 угандийски бизнеса. Експериментът е позволил да се проучи взаимодействието на интервенция в подкрепа на бизнеса, при която международни професионалисти от различни функционални среди, маркетинг, финанси, са отделили доброволно време да помогнат на дребни предприемачи. Какво показват резултатите? Доброволците по маркетинг са ефективни в подпомагане на предприемачите да увеличат продажбите, печалбите и активите на служителите. По-конкретно, в сравнение с контролните фирми, предприемачите, подкрепени от доброволци по маркетинг, са увеличили месечните си продажби средно с 51,7%, докато техните месечни печалби са се подобрили с 35,8%. Общите активи са се увеличили с 31%, а платените служители с 23,8%. Анализът на взаимодействието между доброволци и предприемачи показва, че маркетолозите са отделили повече време на теми, свързани с продукта, отколкото други доброволци по време на интервенцията. Освен това, анализите показват, че търговците са помогнали на предприемачите да се съсредоточат върху първокласни продукти, за да идентифицират и да се диференцират на пазара. В съответствие с доказателствата от процеса на проучването, фирми с по-добро познаване на пазара или наличност на ресурси са спечелили значително повече от своите връстници, когато са съпоставени с доброволците в областта на маркетинга на нововъзникващите пазари. А положителното въздействие на маркетолозите върху бизнеса подчертава необходимостта от засилено присъствие на областта на нововъзникващите пазари. Като се има предвид положителното пряко въздействие, което маркетолозите могат да имат върху резултатите от растежа, надеждата е това проучване да мотивира практикуващите маркетинг да работят с предприемачи и начинанията на ранен етап на един нововъзникващ пазар. Правителствени и неправителствени организации, които активно обслужват нововъзникващи пазари, също трябва да се възползват от тези открития при проектирането и внедряването на бъдещи услуги за подпомагане на бизнеса. Предприемачите също трябва да вземат под внимание тези констатации и да поискат помощ от търговци. И накрая, надеждата, че и бизнес училищата ще се включат с версии на тази интервенция за отдалечен коучинг в своите програми за нововъзникващи пазари, с акцент върху намирането на съответствие между предприемачите и техните студенти по маркетинг.
Надеждата е също така, че мултинационалните компании ще участват в бъдещи дистанционни интервенции за обучението по маркетинг. Накратко, те си представят многонационални компании, които позволяват и дават възможност на заинтересованите маркетолози да прекарват няколко часа седмично дистанционно в обучение на предприемач от нововъзникващ пазар. Journal of Marketing смята, че това начинание може да бъде печелившо за предприемачите и мултинационалните компании. Бизнесът на предприемача вероятно ще се разрасне и мултинационалните компании вероятно ще имат по-удовлетворени служители, ще получат ползи, свързани с корпоративната социална отговорност и ще научат за възможности и заплахи, които съществуват на нововъзникващите пазари. И така, скъпи мои приятели, на моя YouTube канал Дневниците на професор Кръстева аз правя съдържание за маркетинг и бизнес всеки ден. Ако то ви допада, моля, абонирайте се за канала. От сърце ви желая прекрасен ден!